Социална мрежа продължава. Вчера на централния плаж в Слънчев бряг преброиха 20 туристи. Междувременно гръцки кметове протестират срещу затварянето на границите за туристи. Всички, освен на колата Промахон. Нулев туристически сезон ли ще отбележим тази година у нас? Ще успее ли бизнеса да компенсира липсата на хора с увеличение на цените? Мой гост е Румен Драганов, директор на Института за анализи и оценки в туризма. Добре дошъл. Добър ден. Аз точно от Слънчев бряг не очаквах такова нещо. Можем ли да кажем все още, че е рано, не е дошъл сезона и за това няма толкова много посещаемост? Не, сезона си е дошъл и по отношение на българския туризъм ние имаме същите числа, които сме имали миналата година. Не. Българския туризъм. Значи, ако вчера сте се разходили из улиците на София на Горен Дол, то е малко по-хладно. Но вижте, че уикенда София се изпразва от към коли. Тоест има место за паркиране. Има. Така както беше и миналата година през юли по това време. Тоест ние като български туризъм, като вътрешен туризъм, това, което беше миналата година, без много колебания, го имаме и тази година. Нещо повече, хората повтарят местата, на които са били. Слънчев бряг не е направен за български туристи. Ние миналата година, в юли месец, по това време, не сме имали повече от това, което имаме като българи в Слънчев бряг. Неговия дизайн е за чужденци, то не от сега, от 50-те години, откато е създаден. Да. Идеята обаче тази година не беше ли да ги привлечем все пак нашите туристи? С малко по-добри условия, финансови имам сега, пред. Значи, защото беше ясно, че не можем да разчитаме много на чуждите туристи. Нали? Това е абсолютно ясно. Ама вижте, значи, българският турист има стереотип. Значи, те и всичките хора, които палат колата в петък и се нареждат на магистрала Тракия, да, и задръстват изхода на София, да, и същите, които задръстват другата посока и в трета посока, те знаят къде отиват. То не е... Ти сега да му кажеш, бе, слушай, какво, остави там, нали, твоята вила или твоята къща или къща за гости, на която отиваш, или малкото хотелче с топла минерална вода, нали, където си свикнал, нали, да си ходиш, било в Велинград, било в Сепарева баня, било в Хисария, и ела при нас в нашия голям хотел, защото германците, които ние всяка година посрещаме, и руснаците, които всяка година няма да дойдат, те ела да ни спаси сезона. Добре, де, тези, които отиват в Хисария и в Велинград, ясно, те си имат, да, други предпочитания. Има си планинари и тях Черноморието не може да ги впечатли с нищо, да, със сигурност. Но хората, които отиват в Гърция... Ами ето, ние в Гърция имаме спад. Ние имаме спад в Гърция. Значи в Гърция спада е близо 50%. Това, което гледате като опашка, е един граничен пункт. През него всички македонци, сърби, румъни, румънци, словаци, плюс българите. Да. Но гърците се оплакват от това, че имат спад. И българите много добре знаят, че точно пък към Гърция им е трудно да пътуват. Било поради опашката, било поради документа, които трябва да попълват, било поради страха, нали, какво се случва в чужда дестинация. Да. Така че за гърци си важи елемента намаляване на пътуванията, докато за България не важи. Тоест в България ние си пътуваме нормално, както пътуваме. Сега другия въпрос е, имаме ли ресурс, който да запълни 1,5 милиона легла, които имаме на Черноморието. Ми нямаме ресурс. Не 1,5 милиона, ама 50% от легла. Хотелите са затворили. Да. Да, затвори. Обаче, вижте, цялото Южно Черноморие, такива градчета като Приморско, Поморие, Созопол, да, Китен, дали те започват да се напълват с тези, защото това са градчета за българи. Така. И те се напълнат с българи и те ще имат точно толкова българи, колкото са имали миналата година. Вие сега гледате една опашка, не такива с табели, давам квартири или легла под найем или, да, свободни стаи. Нали, окей, нали, това не е манифестация. Нали, това са хора, които всяка година те си седат на тези столчета и по същия начин. Това е маркетинг, това се казва маркетингово позициониране. Къде точно да седне с табелата, за да те открият. Иначе има интернет, има букинг, има други търсачки, където можеш да влезнеш и да си намериш квартира. Какво искате сега да ми кажете? Тоест, сигурен ли сте в това, което казвате? Че по Черноморието единствения проблем, който съществува, е липсата на чуждестранни туристи, която пък е обособена от пандемията. Не, не, не. Това са и политики. Значи, вижте, ние когато казваме англичаните отиват навсякъде другата, но не и в България, при положение, че имаме по-малко така случаи на заразяване, по-малко смъртни случаи, България е отличник по отношение как опази своя народ.
За сега. Но как го опази от гледна точка пък на това да не дойде нито един англичанин? Нали? Значи тя го опази по друг начин. Защото англичаните са много практични хора. Аз чувствам сега, че министър Екатерина Захарева била питала английското. Ма какво ще питате английското външно министерство? То много добре знае. Само се учете какво правят англичаните. Англичаните имат и много простичък въпрос. Какво става с англичанин, примерно на Слънчев бряг, ако бъде преценено от не знам кой, нали, че той има коронавирус. И ние казваме, първо няма да допуснем такъв случай. Това го казваме толкова героически, като че ли по някакъв начин пазиме някой да не се зарази. Второ, нали, те казват, а какво става с него? Ние казваме, отива в карантинна стая. И питаме, кой плаща? И ние казваме, той си плаща. И англичаните записват, той си плаща и задраскват България. Защото те казват, вие сте една мошенническа страна. Нали, значи, ние ще ви изпратим англичани, вие ще кажете, ти всичките имате коронавирус, карантина 15 дни и вие ще си избиете сезона. Това е нечестно. Не е честно. Еми, значи, като не сме честни, англичаните ни задраскват списъка. Ето в Турция сега последно измислиха, че ще плащат почивките на заразени с корона. Измислиха. А ние не може да измислиме, че имаме станция на Министерски съвет, за която плащаме милиони. Ама и аз се чуда, какво нещо имаме не можем да измислим? Имаме станция на МВР, на която плащаме милиони. Имаме станция на Министерството на отбраната, за която плащаме милиони. Министерство всички ние плащаме. Празни станции стоят така цяла година, за да дойдат едните, другите, третите да легнат на по един пешкир. Извинете, значи имаме наша база, веднага правиме това карантинни хотели, веднага казваме на англичаните, ако нещо се случи и случайно има съпдение, то е станция на Министерски съвет, нашата станция на Министерски съвет, нищо няма да плаща за престоя си там и да си и така, дойде и ще бъдем, и ще бъдем като усвет. Както са го решили в Испания, в Италия, в Гърция, навсякъде. Никой не плаща за това. Никой. А ние казваме ми да помислим сега за страховка. Само, че при застраховка там има един ситен текст, който пише, обадете се на един 9-цифрен телефон на вашия агент. Вашия агент ще ни пита, болен ли си? Не. Има съмнение. Ама за съмнение от болест никой не плаща. Защото може па да не си. И така, ти може да се направиш на болен, те могат да те направят на болен. Разни шарлатани с едни такива кранкен ваген обикалят по курортите с бели престилки, чакат само да хванат някоя от тези англичани да го усмъртят с бележки за коронавирус и не знам си какво. И англичаните съвсем спокойно си казват, тая държава, very sorry, няма държава. Да, значи стигаме до въпроса туризма като дипломация и че и по тази точка... Туризма е сигурност. Туризма е сигурност. Значи, вие, ако трябва да пратите детето си някъде, може да го пратите някъде, да не знаете сметката. Те ще кажат, бе, прати го, ама ако нещо стане, ще плащаш, докато си жива, за това, че той трябва да спи в един хотел, който ние сме преценили, че 100 лева на вечер и трябва да плащаш. Това може ли да стане? Те и хотелиерите притеснени, и всички притеснени, само те, които трябва да вземат решение, не взимат решение. А това решение трябваше да сме го взели. Значи, ние, когато казвахме като институт към Унибит, че 14-та седмица, съгласно всички неща, които се случиха в света, в България се случва на 15 юни и ние имаме 3 седмици преди това, в които трябва да вземем всички важни решения, ако искаме след това да имаме туристи. Добре, нека да забавяме с 3 седмици. Ама ние вече идваме 15 юли и сме отрязани от основни пазари. Защото не може да отговорим просто. Вижте какво мислят дипломатите. Тогава, когато някой англичанин закъса в някой хотел, първото нещо, което казва, нямам пари. Второто нещо, което прави, се обажда на посолството и казва на посолството, нямам пари, пратете ми пари. И английската кралица трябва сега да плати 15 дена на този англичанин там в този, защото той няма пари, защото не си ги е взел. И затова английското посолство, словашкото посолство, немското посолство, всяко посолство си изпрати посланиците в България и само попитаха да ви попитаме какво става с нашите туристи, ако са на морето. И ние ми казваме, плащат си. Така, благодаря много, плащат си. Айде добре, там на чиновника. Това спестяване от чиновничеството на туристите. В което ние облегчихме чиновничеството във външните министерства на Европа изключително много, като им дадахме инструмент как да ни задраскат, да, без да дават обяснение. Това обаче колко скъпо ще ни струва на нас? Ми, може ли да доведе до фалити? Милиона. Десетки милиона. Ами ако не са стотици... Ще фалират ли туроператори, фирми, хотели, малки, средни бизнеси? Не. България, ние нямаме инструмент фалит. България, ние имаме, ако някой закъса финансово, казваме,
изпаднал си в неплатежеспособност. Нали, трябва да обявиш до 15 дни в съда. Съда трябва да се произнесе и съда казва, ами, значи, ние за да ви обявим в несъстоятелност, вие първо направете оздравителен план, говорете с вашите кредитори. Вашите кредитори, нали, трябва да направят събрание на кредиторите, да се разберат дали кредити. То, като мина 2-3 години, 4-5. Да. Добре, като казвате оздравителен план, имаше и оздравителен план за нашия туризъм. Ама не сме стигали. 80 на 20, ДДС-то намалиха, някакви други мерки, стимули се взимат, намалиха чадъри, шезлонги, всичко това за какво беше? В крайна сметка, когато няма кой да го използва. Значи, англичанина, да повторя, пита, трябва ли да плати... Това търпи ли корекция? Това може ли да се промени? Късно незабавно ли е вече да се вземе? Не, не, просто... Аз смятам, че това е едно разумно предложение и решение. Министерски съвет трябва да вземе решение, че определя, може да бъде друга база. Нали, ако тези легла в Министерски съвет, на които пише произведено в Софийски централен затвор, не са удобни за туристите, могат да намерят други легла. Нали, в други хотели. Да нямат един малък хотел, да платят. Вижте, една стая тук в центъра на София, една стая, ако искате вие сега да наемете една стая, за един месец струва 600 лева. Да. Значи за половин месец е 300 лева. 300 лева да няма такива хотелчета, които са затворени, да им платят до края на септември пълно празно всеки ден и ще имат карантинния хотел, какъвто го има Гърция. И в които в Гърция англичаните летат и на всички други дестинации. Вие казвате, че незабавно трябва да се вземе това решение, ама то всъщност няма ли да дойде прекалено късно, защото... Никога не е късно. Няма късно в тази игра. Вижте, все още виждаме, че ден след ден авиокомпания след авиокомпания обявява, че започват полети без България. Значи, ние ако не вземем решение по какъв начин ще се грижим за хората, които случайно, болни или неболни, е установено, че имат контакт или трябва да бъдат карантинирани, което е много правилно решение и щаба ще ви го потвърди, ние веднага трябва да кажем какво правят. Но не може да им кажем, плащи без да знаеш колко ще платиш. Или подпиши декларация на 7 езика, без да знаеш в кой съд, на кой език, по кой закон ще те съдат. Значи такива неща в туризма няма. В туризма има 100% сигурност. Обмисля ли се това, за което вие говорите? Предполагам, има че ли се диалог? Вървят ли нещата в това? Има диалог и се надявам, че ще има решение. Възможно ли е да удължим сезона сега? За сметка на този юли, който вече попропускаме сякаш, докато се организират промените и мерките, за които вие говорите, може ли септември да компенсира според вас? Не. Септември няма да може да компенсира, но примерно ако се удължи ученическата ваканция до 1 октомври и се въведат ваучери за почивка, каквито са ваучерите за храна, нямат нищо общо с ваучерите на политическите партии. Ние имаме ваучери за храна, които са по 60 лева, които работодателят дава и са много добре познати като инструмент на българския пазар. Имаме една наредба номер 7 на Министерство на финансите и Министерство на труда и социалната политика, която трябва да се пипне и там, където пише ваучери за храна, да се добави и почивка и тогава да се дадат на хората пари за почивка. Не ви ли смущава и не е ли малко тъжно това, че българското Черноморие не може да разчита народните си туристи? И как да не може, то разчита и те ще отидат там. Толкова... Вие сам казахте, че по принцип посещаемостта сега е сравнима с тази отпреди. Това не е много, това не спасява бизнеса. Ама, значи, какво да направим, че сме малко народ, нали, и не може да напълним... Само това ли е милион... проблем? Ми да, имаме 1,5 милиона легла. Построени безразборно, без никаква идея, ама без никаква мисъл. Ама този човекопоток към Гърция, ние защо през годините не намерихме начин да той го привлечем насам? Не, вижте, значи всички, които отиват сега в Гърция, ние този месец ще има от порядъка на около 60 хиляди, те въобще не могат да спасат 1,5 милиона легла, които са всеки ден. Значи за 10 дни това са 15 милиона легла, за 30 дни това са 45 милиона легла. Откъде не намериме народ за 45 милиона нощувки, нали, които сме построили? Да, ама поне тези, които можем да ги привлечем, ама за какво да ги спасявам? Губим. Вижте сега. Е как за какво? Е как за какво? Вижте, значи... Значи Окей, ще ви го кажа по друг начин. Един мой приятел направи една скара за 100 кебабчета. И вика, ще направя една и за тебе. И викам, за какво ми е скара за 100 кебабчета? Аз, ако трябва да сложа 100 кебабчета, аз ще фалирам, нали, за компанията, която трябва да... Ние сме направили скари за по 100 кебабчета вкъщи. И сега викаме, няма кой ги яде. Еми, за какво ти е скара, ако сме двамата, за какво ни е скара за 100 кебабчета? Ще направим скара за 4 кебабчета.
И затова, когато безпланово, безпардонно, кой където иска, на хълм, на ръб, на преграда, не преграда, да открадне парцел, кой каквото иска, строил, и сега гледа в далечината и казва, ами няма. То няма. Ами, какво да кажем? Българите сега да си оставят работата, да затворят чекмеджетата, да свалят престилките и да отидат да лежат на шезлонги. Е, защо? Кой ще работи? Разбирам. Колкото българи... Вижте, значи, туризма ние казваме семейен бизнес. И сега всички тези къщи за гости, пълни. То се оказа, че те към тях в момента има по-голям интерес, отколкото голям. Ама това е туризма. Туризма и в Германия, и в Австрия. Тези хора, които са направили тези китни хотелчета. Да. Защо никой не построи някакъв мастодонт и не чака украинци да му работят? Защо? Защо направиха? Защото те казват, вижте, туризма създава работни места и подобрява местните икономики. За да могат нашите семейства, от нашето градче да живеят и техните деца да живеят с тях, и техните внуци да живеят с тях, ние правим едни хотелчета, в които цялото семейство работи. Има криза, семейството си стои, не работи толкова интензивно. И има туристи, защото имаме уикенд, имаме висок сезон, имаме нисък сезон. И семейството се включва и баба, и дядо, и внучи, и всички, когато трябва да работят. Когато не трябва да работят, работят тези, които работят най-интензивно, един-двама души. А след това се включва цялото семейство, 8, 10, 12 човека. Така работят и в Турция, и в Гърция. Защо ни отиваме в Гърция? Защото това са таверни, семейни. Там като отидеш при собственика и той да ви те казва, о, толкова се радвам, че си дошъл, имам тук едни кредити да изплащам, ако не си ти, ще фалирам. Ние, бум, спреме се на кола, отпред сложиме няколко ланци, пушим една пура и чакаме то да ни даде пари. Е, как да стане? Туалет на 2 лева. Това е впечатляващо. Ние започнахме предаването с това, но моите уважения към всеки търговец, недопустима практика, според мен. Що да е недопустима? Вижте, то за това се казва нужда и плаща 2 лева той, който има нужда. Ако няма нужда, за какво да ги плаща? Ами защото може би няма избор. Точно защото има нужда неотложна. Ма вижте, значи пари трябва да се взимат от всичко. И най-вече от нужда. Защото то, лекарите така взимат пари, да са живи и здрави. Добре, не е ли обидно? Така на вас, пари. Примерно, ако вие сте турист. Таксиджиите така взимат пари. Всички взимат пари, по туризма да не взимат по тези 2 лева. Ама не, да имаме някакви стандарти, има някакви граници. Ами като нямаш нужда, не дай да ги плащаш. Вижте, значи това нещо не плащам, го няма. Там, където отидете и не плащате, то ви е включено в друга сметка. Няма безплатни неща. Има туалетни, където като влезете вътре, е като Ниагара. Тече вода, няма писуари. Да. Тече вода, огромна вода. Цялата стена е вода. Нали? Не сте влезли, мъжка туалетна. Не съм. Ще ви заведа някой път. Добре. Но общо взето, дали нещата са така, че е направено, изчислено, само че в ресторанта плащате 600 долара. Нали? А туалетта ви е безплатна. Е безплатна. Еми, разбира се. Да. При тази цена, тук гледате Ниагара колкото искате. Че в заведение с туалет на 2 лева би следвало пък цените да са много ниски. Не, значи туалет на 2 лева обикновено влизат външни лица и те много добре знаят, че когато влезат във вашия апартамент и искат да ползват туалетната, не е год, нали, ако не платят нищо. Но ако е вътре в ресторанта, обикновено има и табели за клиенти на ресторанта, тези заведения са безплатни. Най-сигурният туризъм в момента се оказва не на Черноморието или поне предпочитаните места, както вече си говорихме, по-малките хотели, по-семейните семейни къщи, също така и планините. Натам има ли по-сериозен поток? Огромен интерес. Ние имаме 219 хижи, имаме някъде около 33 спални. Да. Има общо около 14 000 легла са тези, които предлага Българския туристически съюз и съответно хижите, които имаме. Значи, горе-долу да имате представа, това е колкото леглата на Албена. И интересът е голям, тъй като някакви хижи работят много добре. Има чист въздух, преходи, хората си обичат планината, природа, лифтовете работят, много вкусна храна, защото там се работи цялата тази харта на българския туризъм, която се казва, че да се ползват свежи плодове и зеленчуци, хрупкави, хладни напитки, въобще всичко да бъде добре. И даже аз като говоря с хижарите, те на мен ми се обаждат лично и места няма. Нали, общо ето там защо не се оплакват? Просто не чакат никакъв чартер, не чакат парашутисти,
нали, десантчици или някакви други, които чакаме на морето. Ето ви система, която е направено да работи. Туризма трябва да работи. Туризма трябва да бъде измислен да работи. Тогава, когато сега не казвам, че тези хотели-мастодонти, които работят за масовия туризъм, където пристигат чартери, влизат вътре като в машина германци и англичани, пускат ги на един конвейер, нали, където е блокмаст, нали, за all-inclusive, обработват ги, минават ги всичките през туалетна без да плащат, обезпразитяват ги, скъпват ги, товарят ги обратно на самолета, точка. Нали? Това е завод за туристи. Само, че сега, когато не се подава достатъчно материал, нали, каквито са туристите, те спират да работят. Други мерки необходими ли са и могат ли да бъдат взети вече според вас за подкрепа на българския туризъм, за подкрепа на бизнеса? Ами вижте, всичкото се казва собственост и нейното управление. Собственост. Значи, вие имате ли някаква представа как да отидете на Слънчев бряг? Така като се разхождате и София, като гледате телевизия, някаква реклама да сте видяли случайно, защото аз съм взет и съм пропуснал, но случайно да си видяли някаква рекламка, нещо на Слънчев бряг. И на Китен не съм видяла също. Значи, ние нямаме зеро реклама. Ако отидете някъде по света, е да видите някой банан и да пише Bulgarian, нали, да. Там нещо има. Чат пат Роза, нали, в лондонското метро. Нали, това го правят чужди туроператори, за не го правим ние. Не. Ние купуваме едни щандове, които са от едни сглобяеми конструкции, за които плащаме милиони, на които отивам и има две снимки. Едната е ски, другата е бански. Значи, и вие сега трябва топло студеро, нещо като китайска кухня, нали, да мислите, сладко горчив сос, нали. Не го умееме това нещо. И сега, като затвориха борсата в Берлин, вече се видя, че и този бизнес с борси, това не върви. Сега маркетинг позициониране, всичкото е дигитално. Сега, както съм тук, ще си бръкна в джоби и ще ви кажа цените навсякъде колко са и може да избереме къде е най-доброто място, според това, което на нас ни харесва. И всеки един от зрителите може да си избере веднага с неговия мобилен телефон. И тук му е самолета, и тук му е самолетния билет, и тук му е баркод, с който той ще отвари и туалетните, ако са безплатни, и няма никакви пари, няма никакви неща. Нещата стана и регистрацията на входа е такава, и отварянето на вратата е такова, и пускането на квото и да е вътре е такова, и всякакво едно плащане, без да пипате нищо. Нещата станаха технологично много, много напред. След като казвате, че туризма трябва да се урегулира и тези милиони половина легла по българското Черноморие, които не знам доколко отговарят на условията, изобщо може ли да побере българското Черноморие толкова много хора да ги обслужи адекватно, за да бъдат доволни. Пандемията може ли да има ролята на този регулатор, който малко да поуспокои нещата, да ги сложи по места? Ми вижте, ние сега не можем да го кажем. Това ние сега наблюдаваме. Ние сега наблюдаваме един процес, който сме го очаквали, нали, генерално, теоретично, че то може да се случи от земетресение, наводнение и други такива събития, нали, при оценка на риска. Има такива случаи, в които казваме, да, може да бъде затворена границата и да не дойдат съответните туристи. Такъв случай за пандемия не сме го мислили от тая гледна точка. Изненада е. Но наблюдаваме. Значи сега в момента имаме два големи вида решения. Отварям хотела и ресторанта или не отварям хотела и ресторанта. И ние наблюдаваме двете как действат в тази ситуация. За сега по-правилно се оказва, ако съм отворил ресторанта, защото поддържам клиентелата, създавам много доволни клиенти и приятели, сключвам договорите за до година, много добре съм позициониран на пазара, защото виждат, че работя и полагам усилия, което много се цени се труда. И като цяло тези, които са отворили, независимо, че тази година е по-слаба, те са лоялни към персонала, те са лоялни и към туристите. Другите се смятат за нелоялни. Нали, смисъл, гледат някакъв техен личен интерес или друг интерес, който е различен от интерес на работещите и интерес на туристите, което не е добре. Пожелавам ви тази мярка, за която говорихме в началото, в най-скоро време да бъде приета и да започне да се появява чуждестранни туристи. Дано. Уважаеми зрители, ще се видим отново утре точно 14:30. Приятен ден!